Здравейте, дами и господа! Днес реших да направя едно кратко видео на темата PCR тестове. И искам да разгледам причината за тези PCR тестове, каква е логиката за тях, защо PCR теста е необходим да се прави. За мен PCR теста няма никаква логика. И ако изгледате видеото до края, ще разберете защо според мен PCR теста няма никаква логика зад него. Защото PCR теста реагира позитивно на хора, които са болни от коронен вирус, на хора, които са били болни от коронен вирус и са се излекували в период по-кратък от 6 месеца. И в края на краищата коронните вируси са много, прекалено много на брой. И нито един PCR тест не е в състояние да установи кой какъв точно коронен вирус има. Така че аз не виждам къде е логиката за факта, че трябва някой да има PCR тест и PCR теста му да бъде негативен. Не всички простудни заболявания са коронни вируси. Всички грипни заболявания са коронни вируси. И ако някой е прекарал някой от тези вируси и се е излекувал в период по-кратък от 6 месеца, неговият тест ще бъде позитивен. Какво означава това? Че този човек не може да пътува? Или не може да отиде на училище? Какво означава това? Този, който го изисква този тест, като му се покаже този тест, че е позитивен, искам да знам аз той какво разбира от този тест. Кое от всичките неща този тест е установил, че човека го има като проблем? Че е болен, че е бил болен? Кое от двете? Според вас има ли разлика дали си бил болен или си болен? PCR теста не доказва нито едно от двете точно. PCR теста реагира позитивно, ако си болен в момента. И ако си бил болен и си се излекувал в период по-кратък от 6 месеца. Как хората, които гледат този PCR тест, ще разберат кое от всичките неща се случва с човека, който има позитивен тест? И другото, което е интересното е, че ако вие трябва да изберете дали бихте пътували до някой, който има туберкулоза или до някой, който има простудно заболяване, който е настинал, кого бихте избрали? Или някой, който има ебола и друг, който има настинка. Всички тези заболявания са коронни вируси. Кой PCR тест доказва кой какво има? Нито един. Къде е логиката? Но не е само това. Проблема е друг. Проблема е също, че там, където се правят тези тестове, искат хората, които правят тестовете, да плащат. Защо трябва? Искам да знам защо трябва човека, който иска да пътува, да си плати за тест. Човек, който пътува, той иска да пътува. Той не е тръгнал да пътува, защото иска да знае дали неговия тест ще бъде позитивен. Хората, които искат да го качат на автобус или на самолет, са хората, които искат да знаят дали този пич има там или жена има позитивен тест или не. Те са те, които трябва да платят за теста. Като отидеш в супермаркета и поискаш да ти дадат 1 кило картофи, кой плаща за картофите? Той, който ги иска, или той, който седи за този, който ги иска? Същата работа. Искаш картофи, трябва да се плати за картофи. Така че това е моето мнение. Не знам вие на какво мнение сте. Нека да се покаже един доктор да каже къде греша аз, ако съм сгрешил някъде.
Нека да чуем професионалиста. И не само се покаже да каже, че той приказва врели кипели, не го слушайте. Окей? Приказвам врели кипели. Но моите врели кипели се базират на лекциите, които съм слушал на професори, които преподават в университет. Вирусология. Нека се покаже този доктор да каже къде точно съм в грешка и да донесе учебника, който е учил, да го отвърне на страницата, където пише, че PCR теста, когато е позитивен, човек има COVID-19 или има делта вариант или някакъв друг сериозен вирус. Нека да покаже. Аз съм много щастлив и весел да видя, че в някой учебник, даже ако покаже и кой учебник точно е, бих си го купил с удоволствие, този учебник. В който пише, когато тестът е позитивен, какво точно има човек с този позитивен тест. Да. А до тогава бъдете живи и здрави и се пазете от настинки и от всякакви други видови коронавируси. И много от тези вируси, които хората страдат от напоследък, са вируси, които се лекуват много лесно. И не е нужно да се ходи в болница. Окей? До скоро. Чао.